Лидерът на Коалиция за България от 5-ти многомандатен избирателен район Видин Михаил Миков и членовете от избирателната листа на Коалицията за Видин дадоха днес пресконференция, на която коментираха изминалият изборен ден. Михаил Миков благодари на всички членове и симпатизанти на партията, както и на всички кметове, които дейно се бяха ангажирали в кампанията. Благодаря ви за отразяването на кампанията и най-вече искам да благодаря на гражданите от Видинска област, които гласуваха активно, които гласуваха за категорична промяна, които не се подадаха на манипулациите, които оцениха по достоинство кой какво предлага в тази кампания, а не мръсната и част, която беше част от тази кампания. Ние си поставяме краткосрочни приоритети за реализация като представители на Видинска област. Процеса на формиране на правителство, на централно правителство, трябва да започнем разговори за връщане на изнесените институции от област Видин. Друг важен национален, но и регионален краткосрочен приоритет е свързан с разработване на нормативната основа за реализация на програмите за младежка безработица, за да може България, една от първите, в частност Видинска област, да стартира спешно това, което Европейския съюз дава като възможности. Искам да благодаря на онези партийни структури, на онези партийни ръководители, които приеха тази кампания като тяхна и участваха активно в нея. На хилядите членове и симпатизанти, на безпартийните, на партиите, които ни подкрепяха и в рамките на Коалиция за България и тези, които имаха споразумение с нея. Михаил Миков каза, че БСП ще вземат 2 мандата в Видинска област. Общо 9000 са гласовете за Коалиция за България в община Видин, спрямо 7772 за ГЕРБ, което в проценти се равнява на 34 за Коалиция за България и 29,5% за ГЕРБ. В община Видин ние получаваме 9000 гласа или 34%. ГЕРБ получава, секунда само да видим, четвъртия ред. ГЕРБ получава 7772 гласа или 29,51. На провелата се пресконференция Михаил Миков коментира и възникналите проблеми в изборната нощ в Видин. Що се отнася до работата на полицията? Тези от вас, които с нощи са били тук отпред, са видяли как хора изморени, изнорени, мъкнещи чувалите отиваха да пият кафе в съседните заведения с чувалите. И когато наши застъпници, наши активисти се обръщаха към полицията и казаха: моля ви се, не бива чувалите да се отдалечават от мястото на предаване, имаше отговори от типа: това не е наша работа. Снощи тези, които са се движили тук между ДКВ-то и мястото за предаване, са могли да видят това движение, флуктуиращо движение. Това също е част от това, за което говорим още от изборите 2011 година. Необходими са сериозни промени в изборното законодателство. Славата на ГЕРБ. Липсата на изяви от страна на ГЕРБ показва скъсването на връзката им с хората. Това заяви Филип Попов, председател на областният съвет на БСП във Видин. Благодаря на цялата листа за отговорността, която пое, с която подходи в тези избори. Да благодаря на целия предизборен щаб, областен, част от който се намира тук в тази зала. Пламен Станкулов, Анатолий, Кръсто Спасов, Асен Матеев, Симон. На всички тях, които неуморно повече от 2 месеца работиха за достоинството, за бъдещето на видинчани. По отношение на
липсата на изяви на ГЕРБ, публични изяви. Това беше и тяхна национална политика, освен местна. Това единствено показа и доказа скъсването на връзката, която имаха те 2009 с народа, с хората, с гласоподавателите. Те избягаха от отговорност. Те не знаеха как да се оправдаят пред хората. Това, според мен, доведе до липсата на публични изяви на ГЕРБ.